Ало, здравей, Светослава съм от Horizons. Удобно ли ти да говориш? Обаждам те се, както говорихме, да ти дам обратна връзка за позицията HR менеджер. Аз преди малко имах среща с и така да се обаждам с добри новини. Готов е да ти направи оферта, като утре ще ми изпрати по имейла и аз вече ще я препратя към теб. Да прочетеш самата оферта с всички условия най-общи за договора. И дори така е мислила за започването за 12 април. Да. Имай го в предвид, помисли го и това, дали ще ти е възможно, защото ще се релокираш, дали ще ти стигне времето. Ако не, може, примерно седмица по-късно. Аз си се обадих, за да я информирам, че нашия клиент ще й отправи оферта. Тоест, така тя е фаворита в момента за тази позиция, HR менеджер. Като понякога правим тези оферти ние и по телефона предварително, винаги после и писменно за потвърждение. Но това утре ще се случи, писмената част. Така или иначе ние сме коментирали какво тя очаква и нашия клиент каза, че офертата ще е в унисон с това, което тя очаква. Така че предполагам, че тя ще е доволна и ще я приеме, но утре ще разберем със сигурност. Да, тя е в Стара Загора. По принцип там живяла до сега и е работила в една международна фирма. Работила е с локация там, но същата фирма има и централ тук в София. Тя доста е пътувала до тук и познава града. И тук има роднини. И за това и каза, че ние проблем да започне, както и предлагаме в рамките на седмица-две, защото има при кого да отседне и вече да си търси след това квартира и да се устройва тук. За друга позиция, транспортен менеджер, имаме един кандидат, който мина вече 2 интервюта, само че така очаква финално решение по принцип, но нашия клиент прецени, че иска да се види с още някого, което често се случва. Здравей, Светослава съм от Horizons. Дали ти е удобно да говориш? Добре. Обаждам ти се, защото днес имахме среща с относно целия ни проект и различните позиции, по които работим. И исках да те информирам текущо, че просто решението за транспортен менеджер позицията ще се отложи във времето с грубо 2 седмици, защото другата седмица са празниците и след това в рамките на следващата първата активна седмица на април вече ще вземат решение. Така че до средата на април, да кажем, ориентировачно, ще мога да ти дам окончателен отговор. Нямат промени относно впечатленията си за теб. Ти си силен кандидат, така че със сигурност участваш в процеса. Просто искат да проведат още няколко срещи, да си изяснят и някои други неща за структурата и тогава да преминат към оферта. Не, наистина не е така. Просто искат да имат някакъв избор винаги клиентите и към момента се видяха само с теб тези допълнителните менеджери от чужбина, с които ти се срещна. Искат да се видят с още хора от шортлиста, за да вземат крайното решение. В един момент каза, че може би не се е представил достатъчно добре. И аз както чухте, го уверих, че не е така, което си е истина, защото действително менеджерът, който ще ръководи дейността тук, го харесва. Той се срещна с няколко кандидата, искаше 2 да продължат, от които това е един, а другия нямаше възможност за втората среща. Но понеже в подбора се включват и HR от централата им от чужбина, така те предпочетоха да имат някакъв вариант за избор, защото те са виждали само него до момента. И поради това наистина ще се удължат малко нещата, но аз вярвам, че най-вероятно той ще се остане фаворит.